За пореден път героя за ЦСКА се казва Жорди Кайседо. В превода ще помага Орландо Морера. Жорди, честито относно успеха и наградата. Търпението ли беше ключовия фрагмент, за да може да победите днес Берое? Благодаря ти много. La verdad estoy muy contento. Наистина съм много доволен. Porque bueno, volví a marcar, que es muy importante. El equipo volvió a ganar. Отново отбелязах, това е най-важното и отбора е победил. Y sabemos que ese es el camino para ir con confianza al partido que viene y lo más importante a la semifinal de Copa. И знаем, че това е пътя към следващия матч, който идва и към полуфиналите за купата. Жорди, колко важен всъщност е този успех от психологическа гледна точка най-вече, след като в рамките на три поредни срещи не успяхте да спечелите, а дори не успяхте да вкарате гол? Pues sí, como te dije, es muy importante para nosotros. Както казах вече, много е важно за нас. Porque volvimos a la senda de la victoria. Върнахме се на пътя на победите. Lo más importante que volví a marcar y bueno, eso me da confianza para seguir trabajando. И най-важното, че отбелязах и това ми дава повече самоувереност да продължа да работя. Ти самия, как си чисто физически, дълги пътувания, изтощителни, убеден съм за самия теб. Вкара обаче гол за Еквадор, връща се обратно към клубните си ангажименти. Тук отново си сред голмайсторите за ЦСКА. Очевидно, Жорди Кайседо не може да спре да вкарва. Жорди Кайседо е claro que no puede parar de marcar. Pues sí, la verdad que es muy cansoso, estoy muy cansado, pero да, наистина много съм изморен, много изморително от тези пътувания. Por el cambio de horario, por los viajes. Разликата в часовото време, дългите пътувания. Pero es lo que me gusta, es lo que me dedico. Но това е футбола, аз го обичам и с това се занимавам. Y si es para CSKA o para la selección, siempre estaré preparado para jugar y para marcar. И за CSKA или пък за националния отбор винаги ще бъда готов да отбелязам и да победим. Честито относно класирането с твоята родина Еквадор на световното първенство. Беше изтеглен и жребия. Там вашите съперници са, ако не греша, Сенегал, Катар и Нидерландия. Може ли да те видим и сред голмайсторите на световното първенство и всъщност коментарът и за опонентите в груповата фаза? Pues sí, la verdad que para mí es muy emocionante. Sería mi primer mundial de mayores. Значи за мен това ще бъде първо световно първенство за възрастни. Enfrentar jugadores como Van Dijk. И да се срещам, да играя срещу Ван Дайк. Es algo muy motivante y espero jugar ese mundial y marcar goles. Много мотивиращо и се надявам да отбелязам голове и аз. Жорди, пожелавам ти го да вкарваш голове. Финален въпрос. Днес на трибуните бяха Христо Стоичков и Гриша Ганчев. Даде ли ви това всъщност на вас, футболистите, повече настроение, повече желание, дори ако искате да се докажете? La verdad, no sabía que estaban en la tribuna. Наистина не знаех, че са били горе на трибуните. Pero bueno, las ganas siempre están ahí y siempre que juguemos vamos a dar lo mejor de nosotros para ganar. Но желанието винаги го има и ние като играем винаги даваме максимално от себе си да победим. Жорди, всичко най-добро ти пожелавам.